С другия не съм сигурна дали е имала някаква сексуална връзка, но са имали духовна връзка. Тя е споделяла с другия човек, който е бил много такъв, помагал и е много. Да. Виждам я на едно като езеро, такова като ръкичка, в някаква лодка. Обичала е спокойствието. Търсила е някакъв душевен мир, защото просто винаги е гледала да бяга от хората. Та жена като че ли е била сама. През по-голямата си част от времето, което е живяла. Тук била като... Самотна? Самотна, може би, да, самотна, точно така. Но въпреки всичко е била много добродушна, обичала и децата, предпазвала се и по някакъв начин. Защо така си вързвала косата, нещо си е слагала на косата? Какво е слагала на косата си? Като лента или като... Имало е непрекъснато шал. Шал. Да. Значи в момента ме заболя страшно крака. Какво означава това? Левия. Моля? Явно имала болки страшни. Как се е казвала тя? Виждам някакво е. Да, има е. Това е началното буква. Виждам. Елеонора, Елица или нещо такова. Но виждам. 7 от 8-те ясновидеца разказаха за живота на Елеонора Крюгер, живяла и починала в село Габарево. Дали те ще успеят да усетят и нюанси от нещата, които не са толкова сигурни? Елеонора умира без да сподели своята тайна. Никой не разбира какво е било нейното детство. Следователят Благой Мануилов и журналистката Донка Йотова твърдят, че има достатъчно доказателства, според които премълчаното от госпожа Нора е потвърждение на една историческа легенда. Легенда, ключът към която е свързан с България и мистериозната Елеонора. Жената, която е опазила своята тайна, поне до сега. 20 век е изпълнен със събития, белязали човечеството. Много факти от историята на века и до днес остават недоизяснени. Една от най-големите мистерии на столетието е свързана с последната управляваща династия в Русия. Идва нова власт, на която монархията и свързаните с нея личности ще пречат. Началото на 1918 година, месеци след Октомврийската революция, Николай Романов, последният руски цар, е принуден да абдикира. Притиснат от политически събития, смятат, че най-добре за Русия той да се откаже от престола, да внесе едно успокоение в руската общественост и политическите среди. Роднините в Лондон, роднините в Гърция, изобщо в Европа, никой от тях не е пожелал да ги приеме. Задържат го и го откарат в Александровския дворец, вече където заедно с семейството, царицата и децата се намира под стража. На 17 юли 1918 година цялото царско семейство, изолирано в къща в Екатеринбург, е екзекутирано от червеноармейците. Според официалната руска история, всички членове на царската фамилия умират. По-късно обаче се появяват съмнения, че всъщност две от децата на Романови, престолонаследникът Алексей и тогава 16-годишната принцеса Анастасия, са спасени. Руски писател, който пише книга Николай II, открива много несъответствия, много противоречия. Нашето твърдение и на Едвард Разински е, че двете деца, Алексей и Анастасия, не са след разстреляните. 1991 година беше разкрит общия гроб, малко по-далеч от тази шахта. Там липсват две от децата. Има много източници, които потвърждават, че Алексей и Анастасия не са мъртви, а са успели да избягат от къщата, в която са заточени и са заменени с деца от прислугата. Когато по-късно в лабораторията на Скотланд Ярд изследват, правят ДНК анализ, се оказва, че
Действително в гроба липсва една Романова, но има една друга не Романова с не Романова кръв. Вместо царицата се оказва, че те по погрешка са хвърлили Ана Демидова, прислужницата. Има исторически данни, че няколко дни след екзекуцията кораб с белогвардейци отплава от Русия. Години по-късно един от тях, Петър Замяткин, споделя, че е трябвало да посрещне царски пратеник. Той се среща с момиче и момче на възрастта на Анастасия и Алексей. При отплаването на кораба червеноармейците откриват огън и момичето е ранено по врата и бузите на лицето. Корабът обаче успява да отплава в неизвестна посока. До сега в Ясновидци. Млада жена с мистериозно минало и произход пристига в село Габарево в началото на 20-те години на миналия век. Ясновидците разказаха изумителни подробности за нея. Дали ще успеят да проникнат по-дълбоко и да разкрият тайната на детството й, която би могла да промени световната история. Още през 20-те години слуховете за спасението на Алексей и Анастасия се засилват. Смята се, че Алексей умира. Има няколко жени, които претендират, че са изгубената принцеса Анастасия. Най-известните от тях са Анна Андерсън и Евгения Смит. И за двете обаче има доказателства, че са измамници, търсещи достъп до скритото наследство на фамилията Романови. Тук има налице една голяма конспирация. Изследователи твърдят, много историци, че в западните банки Николай II има с милиарди долари. Чрез тая наследница, лъженаследница фактически, определени хора да се докопат, като казват, до тези огромни пари. Въпреки че е много вероятно Анастасия действително да е оцеляла, и до ден днешен няма доказателства какво точно се е случило с нея. Нашият експеримент установи нещо неочаквано. Това, което не са смели в Габарево да го умислят, сега го изричат. Според почти неизвестна версия, принцеса Анастасия е скрита някъде в България. Счита се, че тя е живяла в село близо до Казанлък. Макар на пръв поглед това твърдение да звучи абсурдно, съществуват десетки факти и невероятни съвпадения, които потвърждават тази сензационна теза. Тя е изложена от издъхващия белогвардеец Петър Замяткин пред българина Петър Христов, който лежи с него в една болница. Този Замяткин разказва за себе си, че е бил част от царската охрана и че той е получил специална задача да отведе две от царските деца на безопасно място. Извеждането на царските деца, по моята хипотеза, е станало с замяната им с двойници, което е характерна практика в царското семейство. В същото време случайността свързва мистериозната Елеонора, наричана от всички госпожа Нора, с изгубената Анастасия. Някъде в началото на 50-те години тук живее една австрийка, Шарлота, която била приятелка на госпожа Нора. А в Калофер тя се сприятелява с уредничката на музея Ботев. Попада на снимки на царското семейство. И вижда, че една от дъщерите й напомня страшно много на госпожа Нора. Има ли се усещане, че тази жена не е обикновена, че тя е свързана с висшите царски кръгове? Съвпаденията обаче не се ограничават само с външна прилика. Тя е страдала от сомнамбулизъм. Нещо, което се отнася и за принцеса Анастасия. Явно, че са се страхували в това състояние тя да не разкрие себе си. Историите на таинствената госпожа Нора и изгубената принцеса на Русия се преплитат все повече. Когато Елеонора се появява в село Габарево, тя е на 21 години, на възрастта на Анастасия. Представя се като Елеонора Албертова Крюгер. Прадядото на принцесата се казва Алберт и е съпруг на английската кралица Виктория. От своя страна Виктория е носител на хемофилията, която се носи от жените, но се предава на мъжете в рода. Нароченият за брат на Елеонора в село Габарево, Жорж, умира от сходна болест. Официално туберкулоза, по клинични признаци, двете болести са сходни. Преди няколко години ми хрумна да сравня снимките на Алексей и на Жорж Жудин. Това, което не бях забелязала преди, бяха едни кожни образования от лявата страна на лицето и на единия и на другия, което е характерно за хемофилиците.